Благословен да бъде Господ от сега и до века. Ние ще говорим за това, че в това последно време Бог иска да благослови народът си и отделно от това да направи така, че всеки един от нас да бъде какъв? Работник в неговата нива. И какво казва тук? В Божието Слово нивата е изобилна, а работниците са малко. Аз малко като че ли съм преувеличил цитата и съм направил така, че да напиша: нивата е голяма, а работниците уморени. Работниците са изморени. Какво означава днес работниците да бъдат изморени? Какво означава това? И днес е много важно, ние трябва да знаем, че в това последно време има много работници. Има хора, които си мислят, че работят и че вършат Божията воля, но всъщност те правят нещата чрез изморяване. И днес, когато ние говорим за това вид изморяване, ние трябва да знаем, че човек не може да върши Божията воля, докато няма сили. Питам ви аз, като човек, който проповядва Божието Слово, като човек, който говори Божиите думи и като човек, който е застанал на това място и директно ви говори по този начин, библейски начин. Какво казва Божието Слово? Нивата е изобилна, а работниците са малко. Не стига, че са малко, но и отгоре на това и са уморени. Уморени от житейските грижи, уморени от проблемите, уморени от това, че днес много хора не могат да осъзнаят и да разбират, че когато те идват пред Бога и се опитват да вършат Божията воля чрез човешки думи и действия, те изморяват себе си или уморяват себе си. Днес, може би, някой от вас ще си каже какво ти имаш предвид. Какво искаш да кажеш с тези думи? Аз ще ви го кажа директно. Днес има много служители, пастори, проповедници, ръководители на служения, които се наричат работници на Господа, но всъщност човек не може да работи, когато е изморен. Нали така? Може ли да работи човек? Така. Изморен си, и когато човек е изморен, какво търси? Търси място, където да седне, да почине, нали? Да се отпочине, да дъхне, да пине малко вода, да си плиска лицето с вода и така нататък. Но за съжаление, днес много църкви не могат да го забелязват и много хора не могат да забелязват, че хората или работниците, които ушким работят и вършат Божията работа, са изморени или уморени. Уморени от това да проповядват и да водят служение. Сега ще го кажа и на хората, които ще ме гледат в интернет пространството. Днес много често ние можем да застанем пред амвона или зад амвона да минем. Правилната дума е да минем зад амвона, не пред, защото много хора се опитват, много работи се опитват да минат пред Исус и да оставят Исус след себе си, и затова те не могат да получават. Не може Бог да извърши волята си чрез тях и не може да извърши волята си. Но когато ние говорим за това, че трябва да минем зад Исус, че ние трябва да минем зад Исус и да го следваме, тогава е трудният момент. Тогава е трудният момент. Защо? Защото нивата е огромна, а работниците са уморени. Уморени от проповядване, уморени от християнство, уморени от набожване, уморени от това да дойдат и да плямпат и да проповядват в църквата. Някои хора се обличат костюмите, застават зад амвона и проповядват човешки действия, човешки думи, човешки мисли и намерения.
Но днес, за съжаление, църквата на Бог, освен че работниците са уморени, а църквата на Бог е заспала. Тя е заспала. Църквата на Бог спи в духа. Разбирате ли го това нещо? И затова Бог не може да работи в живота на никой. Проповедниците, сега е тенденция, сензация да каниш чужденец в служението си, да направиш огромно събитие и хората да ти пляскат, да ти благодарят и просто да се кефат на това, което правиш. Вижте, аз го казвам последния начин. Християнски център Спасение Чирпан не се опитва да впечатлява създанията. Ние се опитваме да впечатлим Създателя. Но Създателя ние можем да го впечатлим, ако го имаме в нас. Защото има църкви, които се опитват да впечатляват Създателя, но Създателя не е там. Създателят не е в тях. Те твърдят, че са с Него, обаче не са в Него. И това е много голям проблем за църквата на Бог. И днес, за съжаление, църквата на Бог, когато слуша изморени или уморени проповедници, уморени от проповядване, уморени от споделяне на Божиите думи, уморени от това да се молят за хората. Колко проповедници днес оставиха църквите си и заминаха по чужбини? Колко днес хора занемириха църкви, затвориха служения и тръгнаха да следват своите си пътища? Те тичат за еврото, те тичат за парите, обаче парите няма да могат да ги спасят, за жалост и за голямо тяхно съжаление го казвам, защото днес да печелиш означава да губиш онова, което Бог ти е приготвил, за да имаш в своят собствен живот. Днес ние трябва да разбираме, че нивата е изобилна, а работниците са малко. Освен, че са малко, но вече са изморени, уморени. Уморени от това да се молят, да проповядват, да евангелизират, да вършат Божията воля, да искат да вършат онова, което Божието Слово казва, а всъщност църквата на Бог днес трябва да знае и да помни, че вършейки Божията воля, опитвайки се да правят така, че пред хората да виждат, хората да ги виждат, че вършат ушки Божията воля, те всъщност не вършат Божията воля, а вършат собствените си чувства, намерения и емоции. Много такива големи пастори могат да ме критикуват. Забелязвам в интернет пространството, правилно ли е да се дава десятъци? За съжаление, аз ще го кажа, правилно е да се дават финанси, дарения, финансови дарения на места, където работниците не са уморени, не са заспали в духа. Ама за съжаление днес много уморени пастори и проповедници говорят за дайте десятъци, дайте приноси, дайте десятъци, дайте приноси или дарения на църквата. И днес, за съжаление, църквата на Бог куца по този начин. Куца, когато говорим, става въпрос за това, че много хора дават парите си на вятъра. Разбирате ли какво имам предвид аз? Искам да ме слушате внимателно. Искам да ме слушате внимателно. Нивата е голяма, а работниците са уморени. За съжаление, аз много често проповядвам и го казвам, и тази вечер пак ще го кажа. Ние не можем да бъдем движими от Святият Божи Дух поради това, че сме уморени от служене на Бог. Повече така се отбелязваме като че ли като хора на света.
Разбирате ли го това нещо? Днес не е важно ние какви се идентифицираме пред Бог, защото Бог знае ние какви сме. Бог знае ние кои сме в Него. Но тази вечер аз ще ви насърча и ще ви кажа, че Исус е Господ. И днес ние трябва да разбираме, че не трябва при Бога да идваме с нашата умора. Или да дойдем с нашата умора и да кажем на Господа: Господи, Ти вземи моята умора от живота ми. Направи ме да бъда жив. Възкреси ме в себе си. Много хора искат да бъдат, колко хора искат да бъдат възкресени? Искаме ли да бъдем възкресени? Искаме ли? Амин! Бог иска ние да бъдем възкресени. И по този начин, когато като Негови работници застанеме на нивата, ние ще може не да бъдем уморени работници, но хора, които ще работят с сила и власт пред Бога. Нека Господ Бог да ни благослови, да ни пази и да ни закриля. Днес моето истинско послание към всеки един от вас е следното. Не бъдете имитатори на Божието Слово. Не бъдете само говорялници или говорилници на Божието Слово, а и изпълнители на Божието Слово. Защото нивата е голяма, а работниците са уморени. Днес да търсим как да се отърве от тази духовна умора, която е наречена като зараза грях. Нека Бог да ни благослови, да ни пази и да ни закриля. Амин. Халилуя. Боже, ние Ти благодариме за тази вечер. Благодарим Ти за всеки един човек на това място.